YouTube, аз съм Desperadus, Дарен съм и се правиме в сервера The Galaxy, Plot Me, трети епизод. Снимаш ли? Ти снимаш ли? Не, втори е. За мен е трети. Окей. Не знам, майче е трети, не знам просто ще е. Втори или трети? Не съм. Втори е, бе. Сервер ролбакна. При мен не е. И сега на мен ми е целта да търся Gold. Също и на мен. Трябва ми. И то доста Gold за легендарки. Аз съм готов с giveaway. Ако питате, само трябва да енчант на бронята диамантента. И аз ще правя на 20 абоната такова томбула в този сервер. От почти всички полшанки ще има по две. Ще има две легендарки, фул меч, една диамантена броня и това е. И от почти всеки вид полшанки. По два пъти. Аре, ти ще копаш ли, бе? Усещам, че... Нека спит, Луф иска се тъпа. Не му приеме. Няма и да му го приема. Напишат ти. Чети духовното. Там ти... Аре, там му приеме. Това за какво иска да се телепортира? С нас го няма да спера 3-2-1. Аре, някакъв голд няма ли да има? Ще ми изкефи да намеря изостанам и натам най-много голд се намира. Ти ще се телепортираш ли да копне? А? Какво е с коня, бе? А? Дарен съм. Какво е с коня? Не знам. Ама лава. Тук някъде трябва да има диаманти. Давам 100%. Ето ga лавата. И то доста лава е. Ще да запуша. Не ми се умира. Бяхме на PvP, 2 пъти умрехме. Окей, от тук натам дали има лава. Лекичко ще си пусна звука. Е така. Тук гравях много е. Ще малко да го намаля. Е така. Така е добре. На коя ниво съм? Колко лава?
стига бе, лава. Омага. Колко на рук ми пиша? Знам бе, пиша ти хидарен съм. Сигурно се объркал. Нали много хора лефтват бе. Един админ ти пиша. Кой бе? Дарксън. Desperado Stalk. Някакъв иска да се телепортне до мен. Иди в хомето. Чай, сега ще бия кой. Някакъв Дант 33 Какво става тук? Някаква лава и е реснато. Кого е реснало? Тук някой се слага лава и го е реснало. Кой го е реснало бе? Чай сега той не фейлна. И друг ми праща телепорт. Сега ще отива в хома. Омага, някакъв иска да ме телепортира. Че е мистер Рикс. Вижте колко голд блокови имаме, една легендарка. Мога да си направя още две. Не, чакай, не мога да си направя още две. Още една легендарка мога да си направя. Омага, човек, някой ми е влизал с скина, майче. Не, така. Мислих, че трябва да имам две легендарки. Ти къде си? Преди помогнах им. Чая ще покажа аз хома. Това е хома. Всичко е направил Дарен съм. Омага, защо не съм си сложил бронята, бе? Ай, играем CS? Ай, играем CS? В кой сервер? Аз кидам ай. Аре, първо да поиграем малко тук, да направим епизод и после ще направим и на CS. Окей. Някой ми е писал, както винаги. Аз се чудя сега да направим някакви полшанки, от отдавна съм правил. Човек сега се чуя дали да енчантна нещо. Аре да енчантна нещо, на втори левел искам да енчантна, да видим какво ще се падне. Мага какво ме цепи бе. Дарксън вика да спрат с дигни. Кой? Дарксън вика да спрат с дигни. Ще да видим кой е той, бе. Аз не го знам той. Ме пази! Деспиратор сдигни. Аз майче това го нямам като приятел. Този е ли бе? Да го добавя ли? Добавил. Окей. Там
принцип той дека ми звъни трябва да е с друго име, ама такова, не знам защо така. Абе, аре, остави. Не бе, дай му тъпа, бе. Долби го, долби го. Че е малко. Как му беше ника? Дарксън. Не мога да го намеря в МСГ. Ай го. Пише му, че снимам. Нищо, добави го. Добре, сега че аз съм тук да направя нещо. Какво ще правих? Дай нещо да енчантна, бе. Аре... Iron меч. Нещо на енчантто има ли? Тук има един железен меч накрая. Не, тази железна кирка ще го енчанта на втори левел, да видим какво ще се падне. Ти какво правиш отгоре, бе? С глистинг мелон шоки стане. Не знам. С блестяща дина, шоки стане алко соли. Ами... Какъв такова ли се получи? На полшенки ли, бе? Да. Ами, отваря за моменталното лекуване. Че, аре ще го добавя. Да, писал ми е Desperado 321. Чай да го намеря. Няма ефект, бе. Ами първо трябва да сложиш брадавица белник. Чай да го намеря това къде е. Къде е той, бе? Е тук. Мане, звучи всичко е not ефект. Да, добави го. Ало? Ало? Кой може от вас да прати SMS от 20 стинги? Не съм аз. Не съм я. Не. Да знае, снимаме. Добре. Тя от мен ли си, бе? SMS. Ти нали беше с друго име, бе? Какво? Нали беше с друг ник? С кой с Муса? Да, бе, да бях с Муса, ама сега съм и с двата. Омага, ти два SMS админа ли имаш? Да. Омага. Дай Дино, бе. Да, ще ти дам 3. Снимате ли, бе? Аз снимам, да. С 3, бе, човек, почнете от начало. Аре, ние се провалихме. Аз не знаех. Абе, аре, бе. Аре, с 3 почни от начало, аре, моля. Защо? Защото се провалихме, виж какво правиме. Какво правим? Какво трябва да рекламираме нещо, да показваме пример. Еми аз трябва на мен лоз да ме направи вече елите, ама нещо не ме прави. Аз съм го рекламирал сървъра, ако искаш гледай клипа. Ти имаш ли акаунт в YouTube, бе? Да. Еми ара да се абонираш. Нямам. Мръсни зомби. Ти имаш ли някакви айтеми? Не. Омага. Верно ли, бе? Аре да ми дадеш, имаш ли някакви голд блокове? Точно няма айтеми, бе. Ти има, бе, мани го. Он има такова. Легенд брадва, ти вика, че няма айтеми. Он има легендарна брадва. Първо виж клипа, а после такова. Звучи, какво ставаше за стане разписка ще отваря, бе? С барут. Ало? Точно. Не бе, как беше, бе? Това момче затвори ли, бе? Не. Как му беше името в Майнкрафт? Не знам. Ти на Мистер Рикс ли имаш скайпа, бе?
Да, защо? Омага. Сега Я ми съм... откажи. Я ми го прати на това на лично. Пратила на мен буклук. Не псуй, бе. Пратите SMS от 20 стинки двамата. Магаре, бе. На мен няма ли да ми го пратиш? Ари, не ще прави много интересно, аре. Ще пратите ли? На мен ще ми го прати... Пращате двамата SMS от 20 стинки и готово. Пращам. 20 стинки SMS, защото сега събирам SMS в един сайт. И какво се мисля? Аре, човек. Правим истински от кавича. Човек си беше добавила в някакъв конференция, не беше добавил. Той ми пусна картоф. Ало? И при мен има и картоф. Аз сега ще изям. И яш, куче, яш. Как беше това, бе? Как му беше ника в Майнкрафт? Аз ли, бе? Да, как ти е ника? Как ти беше ника, бе? Имаше голд блокове, бе. Хора, ще пратите ли SMS или не? Аз не мога в 20 стинки момента. SMS-а. Аз не мога в момента, може после. Аз ще ти пратя, обаче ще ми даш 20 голд блока. Добре. Мага! После виж в клипа, то крипър колко ми изстреля човек. Верно ли, човек, ще му дадеш 20 голд блока? Ма кога ще пратиш? Аз не знам, аз после ще прата, ама... И аз сега пратя, кажи ми Кога само. после? И аз сега. Чакай сега Напиши пишем му номер. го да не е такова, да не е там, нали, да не е слушат клипа. Ето на този номер, текст. Пиши, пиши и на мен там в конферентния да видим. Куче мръсно. Ето вижте, това. Ама искам да вия това. Голд блоковете. Тъпа аз не ми ги дай. И ти изпращай. Тъпа аз дай ми блоковете да ги видя и ти пускам SMS. Ама какво? Блоковете. 20. 20 блока. Какви? Златни блока. Да. И 3 дъма. И 3 диаманта. И 3 дъма блока. Ама 3 дъма блока. Ти ба много нахален ставаш, бе. Дай му там 20 голд блока и да свърши. Ай, 25 голд блока и ти праща моментално. Да бе, нямам. 20, ай. Как бе ще ти дам толкова много? Абе за 20 месеца какво търсиш? А диаманти стават ли? Голд блокове ми трябват. Моней, Колко? колко търсиш? 20 месеца. От 20 стинг са SMS-те, споко. Колко парите ли тера? Колко пари търсиш? 1000. 1000 лева за 20 месеца от 20 стинки. Да. Ти штур ли си бе, човек? Мани го е та луд. 20 месеца от 20 стинки. 100 лева повече не давам. Я чао тогава. Айде, добре, 200. Повече нямам от 200, кълна се, ако имам повече от 200 лева. Ма как ще дам без 20 месеца от 20 стинки? Как ще дам аз 1000 лева? Аз тия пари, ако ги имах, ще подскачам по стаята. Ама кълна се. Иначе веднага, ако ги имам, наистина ще дам. Ама нямам тези пари. Аре, аз ще... И няма да ги имам в никакъв случай. 200 лева и... Съгласен? Не. Аре, аз приключвам. И... Какво изключвате ли? Аз Чай да дам до приключвам. тебе, бе. Чай да дам до тебе, бе. Аре, лай ти, телепортирай се. Искаш ли 200 лева? Аре, ла, телепортирай се да приключваме. Кой, аз ли? Да, до мен. Какво? Буги. Епизода. Абе! Не казвам. Ама аз сега за SMS-те, бе, хора, ще ви дам. Добре. Не машайте ми, куче. Аре! И... Дай малко лайт ми, бе.
И това беше от мен. С мен беше... Аз съм Desperado, с мен беше Даренсън и... Спри... Драгомир, нещо такова. Дарксън е. Дарксън Дона. И чао.